би издава въпроси сама, за да съм те въпросите. Здравейте, много ми приятно да срещна на вас. Много вас, а вие сте и учител. Давате ми трябва много отговори. For many of us, you are a teacher and you give a lot of answers to questions. Въпрос към вас е, за вас ми е, свършват ли въпросите? My question to you is whether there is a moment in time when these questions stop applying for you. Well, I think questions are very good. Мисля си, че въпросите са много добри. They help us to understand something. Те ни помагат да разберем нещо. To approach new ideas. Да се свързваме и да се доближаваме до конкретни нови идеи. And I'm sure that until we have sincere questions, и съм сигурен, че докато имаме искрени въпроси, we shall find exact answers. Ние ще намерим, предупредени сме да намерим точни отговори. So to have questions is not a sign of lack of knowledge or realization. Така че да задаваш въпроси не е форма и проява на липса на знания или на някакъв вид реализация от страна. But rather this is an approach to reality, higher reality. По-скоро това е подход към реалността и то към една повиша реалност. So I hope my questions will never end. Така че аз надявам моите въпроси никога да не свършат. I will not run out of my questions. Аз самия няма да се изчерпвам от въпроси. Because if there is nothing to inquire about, then it's very close to death. Защото ако няма за какво да питаш, това е състояние много близко до смъртта. And right now we try to discuss the axis of life. Ние точно сега се опитваме да беседваме върху въпросите на живота и останалото.